започнем с актуалните теми, които днешния ден роди. Всъщност след един арест на министър в новата ни история, наистина нещо изключително, което се случи като събитие и влизането му после в ареста. Сега номинацията, която излиза, е на Емил Димитров, ревизор. Вашия коментар, каква посока е това? Това е изцяло правомощие на коалицията и аз не се бъркам в кухнята на коалицията и на партиите. Така че също така не се бъркам и в работата на съда и на прокуратурата. Но и очаквам не само по-късно, очаквам ефективно и всеобхватно разследване. Очаквам разрешаване на тази криза в полза на гражданите на Перник и не само на Перник, защото хиляди българи са изправени пред същия проблем. Аз отдавна говоря, че липсата на прозрачност, отчетност и отговорност води до разпад на държавността. Това, което се случва в Перник, е само най-видимият резултат от такъв стил на управление. Мога да разширя списък. Вие знаете с какво. И нерегламентираните сметища, африканската чума по свинете, проблемите в енергетика, здравеопазване, образование. Виждаме как пожарите се гасят с оставки, раздаване на пари и отлагане. Но виждаме и как такива похвати вече изчерпват своята ефективност, защото проблемите остават. И едно управление не трябва да разрешава кризи. То не трябва да допуска те да възникнат. И в тази насока е много важно да имаме друг подход с ясна визия, с експертиза, реформи и воля. Защото да удържаш властта и да управляваш ефективно са две различни неща. Родинов ли е единствения виновник на различни сфери от водоподаването и други пожари, както вие се изразихте? Еми какво да очаквам? Те са на лице. Питайте гражданите на Омуртаг, на Шумен, на много други населени места. Има цели села с вода от, без вода от много години. Нено Димов ли е единствения виновен за тази водна криза? При малко казах, не се бъркам в работата на българския съд и прокуратура. Очаквам всеобхватно обективно изследване, така че всички, които са по веригата и носят някаква отговорност, да се я получи. Господин президент, вашия коментар по повод предложението на ДПС за НСО. Ами, аз не коментирам проектозакони преди да дойдат при мен за обнародване. Но не е добре да се бърка Националната служба за охрана с частна охранителна фирма. Благодаря.